Костел Харсън Кинг, сествата и това е новото им прици на Майнкрафт. Някакво хакмайн и при мен са Сонс и Дъпмайки. Няма ги. Да. Аз за малко съм АФК. Уоу, какъв е това, бе? Аз съм някакъв там. Изрък. Уоу, кой ми си? Иха! Бах ти кефа да това. Нерд, ей, Кинг, я такой, сподели екран да го да. Много си яко, чакай. Уоу, човек, много е яко. Ами ти сега снимаш ли? Да, бе. И аз съм някакво джудже. Уоу, бати! Човек, аз съм много як. Гати каза, иде съм. Аз тук се чуда как да го отворя. Така, сега. Така. Ема някакви рандом кокошки, които трябва да ги видим. Тия кои са, бе? Майко, че са лоши, бе? Мата! Тия ти пати! О, шит! Тия кокошки ме убиват, бе? Как ти можеш, тия кокошки? Тая бабка теки те свали в аптазата. Где съм, абе, чик, не знам за какво. Уоу. Как да си... Искам да си пусна теките, как да го пусна? Не мога да ти обясням, човек. Абе, просто го отваряш. Уф. Уха. Той са страшно. Слайм. Уау. И който да пишете коментарите, който играе това, което ако не те играе, който знае как да играе мултиплеер, ще цъкаме двамата как да играе мултиплеер. Чепи. Може да цъкаме двамата. Ей, ти от тебе, как ти е това? YouTube профила. Сон стай му, бе. Да, има и овце. Майка бос. Това е... What the... Абе, аз такова съм виждал клипове, бе. Какви казарските неща, бе? Уоу. Малко са такива. Не! Крипър е това, бе! Мада... Майко, че ти се, бе? Майко. Искам да направя нещо. Човек е много яко. Ама това е змия, бе, човек! Това е някаква рандом змия. Фак! Да, хора, това ще да видим коментарите, знаете и ме кажете как да играя онлайн. Дайте някакъв сервер, какво там. О, кстати, нинджик. Бягай! Шит! Мата! Какво ще видим в другия епизод?